Трето странично хвърляне в половината на Черно море. Йовов. Добра техника на Йовов. Гаджев. Хубав удар на Гаджев и това е 1-1. Мощен шут на Владимир Гаджев и негов първи гол за този сезон. В 83-та минута Владимир Гаджев изравнява. Може да се каже, че гол падна в момент, в който най-малко се очакваше, защото не може да се говори за някакъв натиск на сините, но прекрасният шут на Владимир Гаджев не даде никакви шансове на Илко Пиргов. Ето, че макар и много изстрадано, сините достигнаха до това изравняване. Със сигурност това ще бъде един от головете, които ще попаднат в групата на 5-те най-добри през този кръг. Доволен е. Виждате отново радостта на сините след гола на Владимир Гаджев. И Левски може би ще опита дори да вземе всичко от този матч, колкото и невъзможно да изглеждаше това преди 10 на минути. Още веднъж повторение на гола на Владимир Гаджев. Фантастичен удар, точно в ъгъла. Отново повторение на изравнителния гол на Владимир Гаджев. Много добре намери топката Гаджев и въпреки мигновената реакция на Пиргов, вратаря нямаше никакъв шанс.